Включваме се отново от същия стадион и виждаме безапелационната дуспа, изпълнена от Тошко. Тошко, как ти беше фамилията, момче? Сей ти забравям фамилията. Тошко Гецов бе, верно, как ще забравя тази фамилия, невероятна. Любомир Субев вкара от 5-4, а Тошко Гецов вкара от 2-2. Напрежението нараства. Ако вкара от 5-5, става 1-0 за Тошко Гецов. Много здрава психика, много здрави нерви се иска. Дали ще ги има този млад футболист? Удар! И гол! И гол! Моля ви се, без псовни, защото трябва да сложа червена точка. Ще ме съзират от СЕМ. От 3-3 Любомир Субев е изнервен. Изнервен е това момче. Той днеска и пропуши. Внимание! Удар! И гол! 4-4. 4-4. Напрежението нараства. Любомир Субев прави самоковски тарикатлъци. Бавно се придвижва, за да успокои нервите си. Но той без уиски и нервите не може да се успокои. Всички го знаем това нещо. Може би трябваше да си носи една бутилка за всеки случай. Пета дуспа. Решаваща. Внимание! Тодор Гецов. И аут! Аут! Каква психика от Своге! Своге трябва да работят за психика. Виждате какво напрежение? Какво напрежение? Как може Гецов? Как може Тошко? Как може ти изложи цяло Своге с този удар? Елементарно. Онзи ден работихме за психика. Точно сега трябва да се концентрираш най-много. Да не мислиш за нищо друго. Само за LA и за вдуспата. А ти мислиш, ако ние вкарам, какво ще стане? Ето какво стана. Това е психиката. Това е днешния футбол. Здрава психика и здрава физика. Сега в момента психологическо преимущество за Любомир Субев. Доколкото имам понятие от тези неща, съм на моето скромно мнение продължавам да държа. В момента му дойде самочувствие на този самоковски, това самоковско ренде. Да не си мисли, че и коментатора не може да рита. И той може, и той може. Я ли са му по парата тези двама азбучници? Господин Субев, ако обичате, побързайте, защото ще влезнем в реклами след малко. Сега вече бият по една дуспа. И гол. Гол. Тошко Гецов успя да се концентрира. Да видим Любомир Субев. Докъде ще му издържат нервите. Какъв терен? Какво време? Но срещата не се отлага. Дъжд занятия не отлага, както казват в казармата. За топката отново Любомир Субев. Поглежда към камерите, да види дали Еми го гледа. Да, ще ви гледа до вечера на репортажа, господин Субев. Спокойно. Засилва се Любомир Субев. Внимание, напрежението нараства. Вара се дупенцето и внимание. Удар! И гол! И гол! Невероятна среща. Дали ще приключи до края на предаването? Не знам. Много успорван двубой. Много успорван двубой. Две куцепилета, какво могат да сътворят? Гецов. Удар! И през ръцете на този невероятен вратар иначе. Любомир Субев. Отново за топката Любомир Субев. Рилски спортист. Баскетбол е на мода в момента и той затова така е топка с ръце. Да видим какво ще стане. Дига гащичките. Барни си дупенцето пак. Почесва се. Лоша хигиена. Сърби го. Няма нищо. Тишина. И гол. Гол. Ще имаме и жертви. Някой каза, че трябва да умре. Дали ще стигне пътерята за тази игра до края да изгледаме, не знам. За топката Тодор Гецов. Тодор Гецов. Удар! И какво направи Любомир Субев? Вкара хваната топка.
Но така е в днешния футбол, трябва да имаш и шанс. С какви обувки играе Любомир Суев? Погледнете го само. Те сами играят, научени от всякъде. Времето му пречи. На калпава ракета космоса е крив, както казва народа. И гол. Уважаеми зрители, имам чувство, че няма да успеем да догледаме до края първата среща между тези два колоса. И гол. Гол след гол. Имаше едно предаване по Българска национална телевизия. Гол след гол. Отново вече е на мода. Отново се възроди това предаване. Телефона ми звъни, но няма успя ръка да го дигне. Защото държа и чадъра. Между другото, камерата ми свършва много малко още. И ако сега Любомир Суев успее да вкара гол, спирам репортажа, защото камерата, батерията ми показва, че е на свършване. Знаете, не сме професионалисти. Какво да направим? Те първо започваме да се развиваме в тази насока. Може би тук ще е развръзка. Не, приключваме репортажа, ще се включим след рекламите.